Това е наше решение. Ние сме били членове на СДС, винаги сме били заедно и решихме да останем пак заедно като отделна група. Отделна група, независими всъщност. Независими от Българска нова демокрация. Подтвърждавам становището на доктор Калинова. Това означава, че улекотява най-голямата група от 6 души ВМРО БНД. По какъв начин ще гласувате? Група, разбирам, не е вили се заедно на изборите, а група, която ще работи заедно. Може би малко сме си позагубили доверието в коалиционните партньори и това беше причината да вземем това решение. Кога го загубихте? След избора или преди? Малко по време и основно след. Защото на преговорите за издигане на председател, ние никога не бяхме канени на тези преговори. ВМРО сами си вземаха решенията, така ли? ВМРО се вземаха сами решенията. Сами си издигнаха техен кандидат, не е съгласувано с нас, не е правено събиране веднага след изборите. Така че мисля, че съвсем основателно решихме. Ние ще работим с тях, но като отделна група. Така ще бъдем... Годишен член на СДС, колко години? Ами от, може би, 20. Изразявам възмущението си от ръководството на реформаторски блок на централно ниво, за това, че връчиха пълномощното за изборите на представителя на ДСБ, който не събра нито една от партиите от реформаторски блок. Така че СДС, ДБГ, МПСД, БЗНС изпаднаха в немилост, не можеха да се явят с името реформаторски блок. И ние бяхме принудени, вместо да се приберем вкъщи, бяхме принудени да търсим пълномощно на Българска нова демокрация, на които безкрайно благодарим. Те ни даваха възможност да се явим на изборите. Спечелихме ги отново. Загуби реформаторски блок. Председател на ДСБ? ДСБ Петър Петров. Няма прави чест да се вземе пълномощното на реформаторски блок, да се шмугни, грубо казано, в една коалиция Силен Болчек, без да насъбере нито веднъж. От това загуби Петър Петров, който не стана общински съветник, загуби реформаторски блок на централно и на местно ниво. Както виждате, реформаторски блок няма група. Така че ние в момента обсъждаме и членството си в СДС. Никой от нашите ръководители нагоре не ни се обади, за да подкрепим нито на централно, нито на областно ниво. Така че ние ще работим като сини, като десни, ще работим по същия начин, както сме работили много време.